В днешното видео трябва да открадна някакъв брейнрод, който е митик. И един голд. Тъй че абонирайте се за канала с камбанката и да започваме. Тук има... Не! Не. Искам го. На, братаре. Респаун 20. Респаунах се. Добре, значи няма да стане така. Че има много слаби брейнроти. Колата, аз я искам. Бегай. О, майко, мила. Ай, стига, бе. Мой стана, аре, бе. Yes. Аре, бе. Yes. Come on. И това май митик. Не е митик. Митик е, да. Митик е. Право. Това мой ли е, бе? Не. Ще съм я сложил предпазата. Брат, ако не съм открил. Качара ми я вземат, нема да стане, братка, нема да стане. Има си. Айде, някакъв нов апдейт. Не, мисля, че... Хора, това митик ли е? Не знам, Защото пише май митик. Кой е митик? Чакай, митик ли съм откраднал? Не, това е митик. Това е митик. Значи, кой ще се опитам да открадна още един митик. Малко трудничко. Толкова на втория мът просто. Това е легендари. Но взема ли толкова пот? Едно само да. Ребрит. Няма май, нали? Няма се ребритна. Брат?
Бе, това вече 2 милиона ли иска? Шеф Абракадабра. Oh, what? Давай, unlock фай. Не, той ще го такова. Да ключи го. Respawn. Reset. Разсъпнах се и той е лефна даже. Той е лефна. Брат, как съм го откраднали, брат? Искам го сло... Топоков. Митик. 8к. Ама аз нямам 3 милиона. Взе. Той го взе. Добре, сега. О, не. Ще ми се такова unlock. Тупа и аз го имам капучино. Чакай бе, какво направихте бе? Какво направихте бе? Капучино, само капучино асасино, брат. Тайде бегай. Капучино асасино. Как се казва? Тракодуко тили дела деле пала дус. Между другото и днес ще има видео, ама вечерта, както знаете, защото аз ви казах, ще има видео. Трябва да открадна някой. Открадна някакъв. Кой да открадна? Врата с някой. Това имам 4 Хелоуин. Я един път да завърта. Плиз. Аре бе, брат, какво е това бе? Беше паднал и тоя. И то да ми се беше паднал. Или и тоя. Или е това нещо. Брат, само да не ми откраднат някой човече хора. Хора, само да не ми откраднат някой човече, но според мен ще ми откраднат приятели. Хора, ще ми откраднат някой, аз ви казвам. То старима. Само капса към него, това е врач. Това кога се отключи. Добре, ще ме откраднат колата, аз си казвам. То колко секунда даваше? 12 секунда, окей. Да насъбере пари и ще я взема. Само повярвам, че я взехте. Окей. Сега. Отивам да го открадна, само да си такова базата. Отивам.
Добре, тут ако някъде излезе. Не! То какво ми направи? То ми направи магия някаква. Мамицата. Някак си... Респаун. Не. Бе, таре, бе, брат, искам да ми дадеш някой. Ма няма, човече, 6 милиона, yes. Неко, добре, изкарал съм. Само това ред ще вземам. Ще взема от Бонек Амбалабо. Това вече ще го продам. Сега ме бои. Пък и това... Малко не става, брат. Майкото трябва да го открадна. То трябва да го открадна, брат. Трябва да го открадна, брат. Трябва ми 7 милиона. Дай 7 милиона. Окей. И ще му открадна. Майко ще му открадна това стика. Но моля ти се. Бързо ги давам. Давай, респаун. Ресет. Yes, добре. Окей. Голямата ни цел е да съберем. Да знам колко да съберем, човече. 1 милиард. Целта ни е 1 милиард. Не. Той има 3 етажа. Той нищо да се крие. Той е богат. Казвам ви, той е богат. Брата, колата Камила не е лоша. Дай не знам как се казва името. Аз вече го прочетох. Тракоду Котулу Дела Пела Дустис. Да знам. Сега, брач. 1 милиард трябва да стана. 1 милиард. 1 милиард. Това е трудно. От Камилата дали ще стана? От колата Камила ще стана, май. Браш ще стана. Трябва да стана. $10 милиона, yes. Аре, хора. Камилата ще стана към... Ама това трябва, ще го такова в някакво друго видео. Да, част 2, хора, част 2. Част 2 ще направим. Но още малко ще поснимам. Взема ли парите? Не, нашко няма да си гледам. Не! Ама в капан ли ме сложи, бе?
О, не. Откраднаха ми я. Когато ми откраднаха, нали? Като... Хайде, твоето вече го няма. Аре бе! Майко, то е лефна. То е лефна, братче. Брат, ще ги събера. Брат, не искам да ги събирам. Малко е... Тъпо ги събера сега. Ко? Ще ги събера. $37 милиона. А то за колко мога... Някой ми открадна бурбалони, люли. Искам на оня... Свой лефна забравих. Тос лефна, брата, забравих. Че лефна. Да. Аз не знам какво да открадна, братче. Аз не знам какво да открадна. Хора, какво да открадна според вас? Какво да открадна според вас, човечето? То са ли? Оха, има. Има. О, той се отключва. Брато, ще един митик. Супер. Това е митик. Митик, да. Това е тук, брат, пред мене това. Ще му го открадна. Стискайте палци да му го открадна. Стискайте палци да му го открадна. Бързо. Не. Yes! Хайде! Yes, аре бе! Come on! Откраднах му, лайкнете видеото, бе! Аре бе! Дайте лайк нагоре, бе, аре бе! Пръснете лайк бутона, щупете го, бе! Лайкнете видеото нагоре, хора! 2 митика! 2 митика! Лайкнете! Мощно видеото, хора! Това е най-скандалното, бе! Yes! Come on, братче! Yes! Това е скандално. За колко се продава? То повече, човече. Ма няма нищо. Откраднах му го, брат. Левка. Няма таки. Левка и братчето. Рачет ли трябва да левнеш? Трябва да левнеш, ти си трагичен. Майко да има още. Да и пак му е отключена базата. Нали тук? Да. Няма какво му крада. Тос. Тът нова играта трябва да почне. На втория нищо няма. Но кое е така репкаста? Но е клас, не мога повярвам. Приятели, откраднах още един. Супер. Аз мисля тук приключва с това, аз не мога да открадна. 2 митика, хора, 2 митика, супер. Това видео е скандално. Скандално е това видео, хора. Това видео просто е скандално. Упромрачаващо се.
И просто е скандално. Трябва да помисля, че съм слаб. Мобилни пицанини. Ама е слаб, за какво ми е? Пише по $1 секунда, ама по 2 дава. И също го продам. 13, то не ми трябва, че изобщо. Аре, брат! Аре, 2 митика, аре! Лайкнете палеца нагоре! Абонирайте се за канала, 2 митика! 2 митика, направо вече пръскаме тук, братче, 2 митика, аре, бе! Пръскаме видеото, лайкнете видеото с палеци нагоре, бе! Това видео събере 10 лайка. Ай, 10 лайка събере това видео. Абонирайте се за канала, хора. 10 лайка трябва да събере, братче. 10 лайка, абонирайте се. Абонирайте се мощно. Абонирайте се, приятели. 10 лайка. Това видео, братче, чакам ви. Чакам 10 лайка, хора. Ако това е трагичен, то май вече лефна. Трагичен. Ей, това вече затвори, аз не знам. Я ще лефна и сега. И това ще бъде видеото. Хора, аз не мога повярвам. Два митика, ето ги. Ако искате да ви дам единия, лайкнете видеото. Абонирайте се за канала. И напишете коментар. Който напише в коментарите първи, на него ще дам. Който е първи в коментарите, на него му давам един от тея, който избере. Ще кажете в коментарите кой искате. Това е подарък. Тъй, че та котка мяу. Айде, няма таки. Чао, хора!